Здравейте, приятели на Руза Клиникс. Аз съм Иво Минчев. Знаете какво се случва в този канал до сега. Ще продължат да се случват тези неща, особено това ще бъде когато можем да правим събития с хора на живо. През това време ще започнем да представяме продукти за музикалния свят. Всякакви инструменти, ефекти, всякакъв тип музиканско оборудване, което може да е полезно на всеки музикант. Знаете, има много такива канали в целия свят, но са малко тези, които са на български, затова ще представим наистина това, което смятаме, че ще е най-атрактивно в този канал. Няма да представяме само нова техника, ще представяме и много стари неща, защото пазара в България е такъв специфичен, че се купуват доста стари неща, а пък и знаем от опит, че някои от старите неща са наистина най-хубави. Нали, никой не може да откаже да ползва един гипсон от 60-те години. Абонирайте се за канала, за да следвате всяко едно видео. Има една камбанка, която може да си сложите, да заполучавате известия при всеки един нов клип. Следете ни и се надяваме да представяте и вие някаква обратна връзка в коментарите, за да можем да се насочим кое ви е по-интересно, да можем да получим някаква информация от вас за нещата, които имате различно мнение. Тук нещата, които се представят, разбира се, ще бъдат почупени през моята призма. Това, че един продукт на мен ми харесва или не, не означава, че това мнение е глобално. Така че съм готов да прочета вашите коментари в всяко едно видео, което ще бъде публикувано тук нататък. Благодаря ви и keep on rockin'!